Предпоследен въпрос. Кажи ми, според теб България къде се намира на световната карта от към изкуство? В България има изключително талантливи творци, изключително интересни хора и самата България предлага много интересни сюжети. Тъй, че нашият потенциал е огромен, но това, за което мога да изразя съжаление, че не винаги е признат и видян. И това не е грешка на нашите творци. Това е грешка и липса на политика, на стратегия, на подпомагане на съвременното изкуство в България. Дами и господа, моля, приветствайте директора на фестивала Сине Либри, Жаклин Вагенщайн. Добър вечер! Имам безкрайното удоволствие да ви приветствам на второто издание на фестивала Сине Либри, на кино-литературния фестивал Сине Либри в зала 1. За мен е безкрайно вълнение. Много се радвам, че виждам толкова много хора тук. Много ви благодаря, че сте с нас. Казват, че хубавата книга няма край. Казват, че тя има толкова животи, колкото читатели. Също се отнася и за хубавото кино. Той има толкова животи, колкото зрители. Книгата обаче има едно предимство. Тя може да оживява и на екрана. Екрана може да е нейното огледало, което да й даде нова, различна интерпретация и по този начин да й вдъхне нов живот. Именно за това е фестивалът Сине Либри. Той избира и показва добрите, според нас, екранизации по любимите ни книги. Той предлага нов прочит на филмите и нова визия на книгите. Това е фестивал за умението да се разказва не само с думи, но и с образи. Правенето на фестивал е нещо изключително трудоемко, което отнема изключително много усилия. Необходими са знания, опит и много голям екип, който да е изцяло отдаден на фестивала, защото когато правиш фестивал, времето тече по друг начин. Той е като една лавина, която като набере скорост, една снежна топка, която като набере скорост, се получава една лавина, която не може да спре вече, когато е тръгнала. Той е като някакъв отделен организъм, който съществува въпреки нас и ние всички, целият все пак доста голям екип на фестивала, трябва да го следва в крачка и да е там за всяка случка, за всяко събитие, за всеки човек, за всеки зрител, за всеки партньор, за да може всичко да се случи правилно, изрядно и всички да са доволни.
Ние го стартирахме като случайно начинание. Не знаех с какво се захващам. Постепенно с разрастването на фестивала се разрасна и неговата сложност. Спънките по пътя са много. Те са както организационни, така и финансови, така и обвързани с едно много специфично ноу-хау. Най-трудното е да се жонглира с всички тези неща на куп, за да може всички линии, когато се пресекат, да са под прав ъгъл и да са изрядно свършени, защото всъщност спектъра на нещата, през които може да се разгледа един фестивал, е изключително многообразен. Моето желание е да направим нещата добре, публиката да остане доволна, гостите да останат доволни и всъщност в това си старание да угодим на всички, просто се налага всеки от нас, разбира се, това е екипна работа, да се превъплъщава в изключително много дейности, буквално да огрее навсякъде. Това е най-трудното. Налага се физически също да можеш да издържиш. Ние даже така се майтапим, че по време на фестивал нямаш право нито да си болен, нито да припаднеш, нито дори да умреш, защото просто фестивалът трябва да се случи. Най-така голямото удовлетворение е когато той се случи добре. Или някои от най-важните ни гвозди в програмата протекат добре, радват се на одобрението на публиката и правят гостите щастливи, защото за нас е много важно самите ни гости да дойдат в България да преживеят нещо незабравимо и когато се приберат да продължават да си спомнят за нас и за този фестивал, който всъщност се радва на много широко одобрение от така чуждестранни гости и специалисти. Дами и господа, Фредерик Бебере. Благодаря. Здравей. Аз съм пиян. Bon alors, je sors, hein. Je traduis plus. Обичам те. Дами и господа, моля ви да приветствате Иан Макюн. Well, ladies and gentlemen, this is a very exciting moment for me to be here on behalf of all of those of us who worked on Chesil Beach, particularly its two principals, Billy Howell and Saoirse Ronan, and director Dominic Cook. Дами и господа, за мен е изключително вълнуващо преживяване да съм тук и да представя всъщност всички нас, целият екип, който работи по филма на плажа Чезъл, двамата главни герои, разбира се, режисьор Доминик Уест. For me, of course, this is an extremely interesting festival, unlike any other in the world, and I can assure you I've been to quite a few.
За мен това е един изключително интересен фестивал, мога да ви уверя. Наистина като нищо друго, на което съм присъствал. Бъдете сигурни, присъствал съм на много фестивали. Кинолитературен фестивал като съчетание е в известен смисъл неологизъм, както е неологизъм самото име Сине Либри. Името не е свързано с птичката колибри, а с играта на думи ко като къмпани, либри като книги на латински, на италиански. Тъй, че Сине Либри също е кино и книги, и кинолитературен поставя на първо място киното, тъй като това е най-вече кинофестивал. Литературен е там, за да обясни връзката между киното и литературата, именно различните форми на адаптация на литературните произведения на голям екран от една страна и от друга страна връзката между киното и литературата в всевъзможни превъплъщения на големия екран, които биха могли да бъдат не непременно адаптации. Фестивалът не е просто кинофестивал, не е просто фестивал, който има уклон към литературата, а е фестивал, който прави реверанс към интертекстуалността, към мултидисциплинарния жанр, в който съжителстват всички видове изкуства, естествено с най-силно подчертани кино и литература. Ние сме тук, докато не дадем всичко. Докато не раздадем всичко до край, няма да ни пуснат от тук. Разбери? Ето защо трябва да дадем всичко. Да раздадем всичко до край и тогава те пускат. Никой не те задържа на сила, мили глупчо. Тъй ли? Ма вие нещо сте се объркали, бе. Аз трябва да знам. Аз съм човекът, който трябва да вземе решение. Но живота ще си остане все тоя. Живот труден, пълен с тайни и щастлив. Толкова ни е времето за стареене. Как да те накарам да се усмихнеш? Как да те разсмея? Може би от внезапен срив в логиката на света. Тя казва: живяла съм щастлива, но любовта... Имах любов. И като видях, че е на сън, ми стана криво. Сине Либри развива продуцентска дейност в кръвта ни, в желанието ни да обединяваме изкуствата по многобройни начини. Обединяваме не само книгите и филмите, но и, например, театралното изкуство. Един от проектите, който започна по време на пандемията, всъщност той е в партньорство с нашата платформа Атракция или Арт-акция, тръгна идейно от желанието ни да подпомогнем актьорите, хората на сцената, на сценичните изкуства, които поради пълното затваряне, което се случи през март 2020 година, бяха лишени от досега с публиката. И всъщност ние се обърнахме към формата на монолога. Ние искахме да превърнем монолога в диалог. И всъщност така избрахме едни от най-емблематичните монолози в театъра, които се играят в момента като представления в България, и ги заснехме с цел те да се превърнат в един символичен диалог. И всъщност проектът беше изключително успешен. В него участваха много от най-известните актьори на България, както и два курса от актьорите, които към момента завършваха надвис. И всъщност в проекта влезнаха много актьори от различни възрасти и стана изключително многообразно. Текстовете бяха страхотни, различни, с много силно внушение, благодарение също на камерата, начина на заснемане, монтажа, който всъщност изглеждаше от една страна семпъл и изчистен, а от друга страна придаше много дълбочина и просто нов живот на тези текстове.
проектите, с които сме се захващали, действително са се получавали. Мога да кажа така, изпитваме известно задоволство от реализацията на идеите ни, нали? Но защото те идеите са за това. Всъщност, може би в някакъв смисъл по-лесно е да родиш идея, отколкото е да я реализираш. Или една част от хората са тичат в коридора на раждането на идеите, другата част в коридора на тяхната реализация. Ние тичаме паралелно в двата коридора. Те са свързани и с късометражно кино, и с пълнометражно кино, и с документално кино, и с театрални пиеси, и с различни видеоформати, които служат за комуникация на различни кампании, и с музикални, сценични представления и видеоклипове, и естествено всичко, което е обвързано с съжителството на книгите, с визуалните изкуства и с аудиовизуалните изкуства, като киното. Работили сме много и с дигитални изкуства, с нови медии и всъщност палитрата вече към момента за едни 7 години работа е доста широка и обхваща няколко изкуства. И именно това е целта и нашето желание да обединяваме изкуствата. Думите, които си мълчал, екрана, музика на буквите, светове, които си живял. Започнах да работя в издателство Колибри съвсем на шега. Живеех и учих във Франция, писах един дълъг докторат дълго време. Смятах да правя съвсем други неща в живота си и се прибрах тук за 15 годишната на издателство Колибри. И майка ми каза, ако искаш ти да направиш партито, защото това го можеш. И всъщност на партито тя ме представи като пиара на издателството, което аз абсолютно нямах намерение да правя. В издателството минах през много различни поприща, през много различни стадии, през много различни задачи, което ми позволява към момента да познавам наистина процеса от всичките му страни. Тъй, че със сигурност мога да се определя като издател. Като издател се чувствам напълно в свои води и се чувствам наистина
експерт. Със сигурност вече в организацията на фестивал се чувствам абсолютно в свои води. Наистина мога да се определя като директор на фестивал, селекционер на фестивал, арт директор на фестивал. Със сигурност мога да се определя като продуцент и като човек, който прави връзката между творците и тяхната публика. Може би следващата стъпка е да определя себе си като режисьор. За сега не мога да го направя, но със сигурност имам желание да се развивам в тази посока. Алев, разумът ми се нуждае от измислици. Не мога да открия смисъл. За съжаление, напоследък бурите зачестиха. Извинете, търся някой си и литерат. Тук всички са и литерати. Мисля, че Понтийски беше. На дъното. Развлечението е върховна цел. Умствената дейност е загуба на време. Материалното е по-висше от духовното. Смисълът се удави в потопа. Културата е подчинена на зрелище. Алев, не разбирате ли, че Вселената е завладяна от хаоса? Подпишете. Или ще потънете в вечен мрак. Мракът вас ли ви? Моят първи кинопроект се роди по случай 120 годишната от рождението на Борхес, който е, освен любим мой писател, изключително важен творец в историята изобщо на човечеството и на 20 век, който е оставил изключително литературно наследство. Самият той има много любопитна история, защото той написва повечето си произведения сляп. Самият той изчита изключително грамадни количества литература и прави от произведенията си едни словесни лабиринти, които съчетават литературата с метафизиката, с философията, включително с математиката и поставя едни фантасмагорични теории, които изключително много ме вълнуват и така ме карат постоянно да разлиствам и да прелиствам неговите текстове, които са безкрайни, в смисъл не в дължината, а безкрайни в тяхната интерпретация, защото Борхес по принцип е майстор на късата форма. Тъй, че желанието ми да работя по този филм беше да предам това усещане на екрана, като моят филм не е по никакъв начин адаптация, то много трудно би било изобщо да се адаптира Борхес, а за да предам това усещане в тези търсения, които смятам, че са били тези на Борхес, аз го направих герой от моя филм, в който се разви един разказ, който противопоставя неговите ценности на тези на съвременното общество, което по-моему е пред своя опадък или дали вече не го е постигнало. И една от причините е именно отдалечаването от ценности, които за мен са важни. Твърде видно обществото, съвременното започва наистина да плува само по повърхността на нещата и аз намирам, че това е изключително жалко. Без, разбира се, да имам правото да съдя който и да било. Затова съм използвала така езика на метафората, за да разкажа един своеобразен сблъсък на ценностите с много така интересни актьори, много добри актьори и чудесен оператор и композитор. Това за мен беше един прекрасен опит, освен всичко друго, да видя зад камера и да се впусна в едно приключение, което за мен е ново.
ние по пътя, който изминаваме, се учим да бъдем себе си и може би с годините и с опита човек си дава сметка колко е важно да бъде себе си и как всъщност може да бъде само себе си и никой друг. И този човек е тук само сега и за това трябва да даде всичко от себе си, за да изживее себе си по най-добрия начин. И така, аз бих казала, че имам щастието и късмета свободата, да мога да развивам идеите си. Свобода, която е извоювана, която не е дошла на готово, но която към момента така с гордост мога да кажа, че съм постигнала. Естествено, нито един връх не е изкачен окончателно. Тоест машината не може да спре да се, светът не може да спре да се върти. Тъй, че няма момент, така, в който си казваме постигнах и сега ще спра да въртя педалите. Тъй, че понякога усилията са отплатени, понякога не са. Но това може да е само повод евентуално да продължим да въртим педалите по-бързо, за да стигнем там, където искаме.